Здравейте! Искам да ви разкажа за предстоящото ни онлайн обучение на тема ЗДДС – доставки на стоки на територията на Европейския съюз. То ще се проведе онлайн на 18 юли през платформата Zoom. Лектор ще бъде адвокат Росен Русков, данъчен експерт и специалист по ЗДДС. Приблизителната продължителност е от 9:30 до 13:30 часа. Защо искам да ви запозная с това обучение? Целта му е да даде познания относно особеностите на доставките на стоки и услуги на територията на Европейския съюз между фирми от Европейския съюз. Практиката показва, че относно тази материя се допускат грешки в няколко посоки. Първо, не се разграничават доставките на стоки от доставките на услуги, особено при доставки на стоки с монтаж и инсталация и доставки на услуги, съпътствани от доставки на стоки. Второ, пренебрегва се документирането на такива доставки, особено относно изискуемите потвърждения. Трето, неправилното, непълно или несистематизирано документиране може да доведе до сериозни усложнения при ревизия. Възползвайте се и от по-ниската цена за записване и плащане до 30 юни 2024 година. Очакваме ви на 18 юли през Zoom на семинара с лектор адвокат Росен Русков. До скоро!